Young city gas for the week. Yeah. Keeping on back for the next say song. Never tell a back that I never stay running. Sipping on facts, damn. Здравейте, приятели, аз съм Илян Игнатов, а вие сте с канала на Float Fishing. В момента предстои един брутален риболов. Събрали сме се 6 човека и отиваме на метод фидер. Това ще бъде нещо като закриване на сезона. Язовирът ще е Кална Кория и ще бъдем 24 часа там, като естествено се надяваме на много и най-вече големи риби. Пътуваме нататък, наистина предстои нещо грандиозно, кадри с дрон, цялата техника ще е включена и естествено риболова трябва да бъде нещо запомнящо се. Така, приятели, следващото включване ще бъде от язовира. Така, приятели, вече се събрахме на язовира. Лека по лека започнахме да поразпъваме багажите. Сега предстои да ви покажа монтажите, с които ще ловя, съответно и храните, които ще използваме. Като цяло днеска ще действаме основно с храни и топчета на S-Max. Също така ще тестваме и Халдорадо и други техники, но S-Max ще е основната ни идея на риболова. Здравейте, приятели! Така, здравейте! Много добре знаете вече, аз съм Илян Игнатов. Аз съм Атанас Петров. Ние малко риболови имаме заедно. Като цяло знаете, че двамата доста често атакуваме рибите на метод фидер. Точно такъв ще е и днескашния риболов, 24 часа на язовир Кална Кория. Пак сме тук да търсим големите риби. Да. Днес сме по-голяма компания, сме се събрали, 6 човека сме, предния път бяхме 3, сега сме двойно повече. 5 човека ще ловим на фидер и едно от момчетата ще лови на шарански въйци, шарански монтажи. И тук сме нагласили нещата, на които ще заложим днес, като всеки ще пробва различна комбинация. Да реално сме се спрели на S-Max. Да. И сме подбрали най-различни вкусови аромати. Реално по така хард аромати, риба, чесън, силни натрапчиви аромати, тъй като въпреки че в момента вече стана почти 30 градуса, смисъл топло е. Топло време. Все пак вече водата позастудя, така че именно тези вкусови аромати би трябвало да са по-привлекателни за шараните. И тук знаем, че рибните и чесновите най-вече аромати работят много добре. Ще видим как ще се представят, но аз смятам, че добре ще се представят нещата. Подбрали сме ги спреове, гелове пушещи имат, пелети и сухи храни меки. И съответно всичко на S-Max. Ще пробваме някои неща на Халдорадо. Тимар имаме други неща, продукти, така че от всичко ще опитаме в крайна сметка, за да имаме резултат. Имаме 24 часа на разположение, за да постигнем наистина добри резултати, само и рибите да са с нас. Защото има и както и да си подготвен. Така, това са нещата, на които ще заложим. Това са фидерските неща, колегата, който ще се лови на шаранските въйци, ще заложи също на топчета S-Max, 800 грама пакет и хукбайтове на GMS K1, също познати и доста работещи неща. Това ще видите по-напред в кадрите, кой точно с каква захранка е, кое работи, как работи и така. И вече смятам да се подхващаме с подготовката на валиците, защото времето тече, пък ръцете не сърбят. И
приятели, смятам да ловя на пелети на суха храна, като пелети, на които съм се спрял, са ето тези на Esmax, червена риба и чиле, които са 2 мм. А сухата храна също е на Esmax, която е риба и чесън. Като цяло правя първо пелетките, след това с водата, която остане от тях, смятам да направя и сухата храна. И като цяло с това мисля да стартирам риболова. Вече по време на риболова ще правя експерименти, може да пробваме нещо друго, но се надявам тези храни да ми донесат резултати. Така, приятели, вече съм готов на 100% да хвърлям. В случая ще бъда с ето тези кошнички на Халдорадо, 40 грама. Едната въдичка ще я заложа на суха храна, която е риба и чесън. И в случая поп-ъпс, които са с мида и риба. Станцията, на която ще хвърляме, е 60 метра. Здравейте! Вече е сутринта на втория ден от нашия риболов и сега ще ви разкажем накратко какво се случи, тъй като риболова като цяло беше динамичен. Нямахме много време да снимаме, доста хора сме, имаше едри риби, когато има едра риба, всеки тича напред-назад с кепа. Да, суматоха става и заснемането на всичките кадри става малко по-трудно, но пак успяхме да ги заснемем хубавите удари и хубавите борби. Да, общо взето това искахме да направим, да заснемем ударите на рибите и самото вадене, амбряжи, кепването на рибите. Общо взето имаше риболов и на фидера, и на дъното. За фидера, както видяхте, разчитахме основно на храните на Esmax. Положението беше добре, имаше дребни шаранчета, в същото време имаше и едри. Наско първо разписа, нали, по-голям шаран. Аз се разписах също вече в тъмната част на денонощието. От към дънния риболов той може да разкаже малко повече, тъй като аз не съм много наети. Определено през нощта имаше доста добър риболов, доста удари, както на фидер, така и на шаранските въдици, на
колегата. Цялата компания имахме удари на фидерите, а при него бяха вече сериозните удари на шаранските монтажи. На монтаж Снежен човек, 20 топче, люта риба, К1, с комбинация топчета поп-ъп на S-Max, люто манго и кръв и дроп на Халдорадо. То едрата риба си иска едра стръв. Да, и ударите бяха много добри. Виж, нали, има ги заснети борбите, има заснети ударите. Беше Другия плюс епично. е, че нали, той имаше и възможността да нанася навътре с лодка, което нали, с фидера няма как да постигнем такива дистанции и може би по-големите определено риби. дистанцията си оказа влияние, също така и повечето храна, тъй като той с радиоуправляемата лодка захрани доста добре с едра пелета, семена, царевица и топчета. Да. На S-Max топчета, използващи за захранка от риба и морски дарове, които са от пакетите, които също сработиха доста добре. Едри риби и сутринта започна отново с едри риби, както на фидера, така и на шаранските въйци. Двоен рън, две хубави риби, едната 12 кг и половина, другата 10 кг. Така че има емоции. И тепърва риболова продължава. Да, сега продължаваме да ловим. Направихме един кратък обзор на случилото се до момента. Продуктите, с които ловим, може да намерите вече в сайта на Yantra Fishing. Промокод FLOT5 ще го видите на екрана. Както и в физическия ни магазин Yantra Fishing в Велико Търново. Заповядайте, за да се насладите и вие на такива риболови. За добър фидер и шаранджийски риболов определено ще намерите нещата, които ще ви свършат работа. И така, приятели, смятаме да приключим с нашето поредно 24-часово приключение. Като цяло риболов имаше. Имаше и на фидера, имаше и на шаранджийските монтажи. Риби излизаха, на фидерите бяха основно по-дребен калибър, но епизодично се ударяха и хубави шарани, докато на шаранджийския бяха само топалки. Да, едри риби, редки удари, но на големи риби. На фидера излизаха такива шаранчета по килограм, килограм и половина, 2, единични бройки между 5-6 кг и вече имаше 8-9 кг риби също. Да, но... Разнообразие от всичко имаше, на всичко какво беше. В смисъл всичко на S-Max работи много добре. Също така дроп и кръв за пореден път се доказа. Халдорадо, кръв и дроп за пореден път на този язовир дава уникални резултати. Страхотно работи тук. И S-Max се работеше перфе. Лично аз на вафтерчета чесан 6 мм. Храната също беше риба и чесан и спръсках спрейче, което също беше с аромат на чесан. Аз съм доволен много от спрея също на S-Max, риба и бетейн. Риба мида и бетейн. Много добре. Когато пръснах от спрея, имах моментни удари. Да. Или моментно, след минута-две. Тоест бързи удари, рибата бързо усещаше. Определено кръв и дроп селектира рибата. Няма толкова удари, но са удари по-едри. На едри риби. Примерно дълго време може да няма удар, но удар е на хубава риба. Да. Това е, приятели, от към риболова. Видяхте добре във видеото какво се случи, колко динамично се развиха нещата. Акцентирахме основно върху ваденето на рибите, защото имаше наистина хипер много риби, хипер много удари и постоянно беше търчение наляво надясно. Видяхте наистина за какво стана въпрос. Надявам се да ви е харесало. И продуктите, пак да кажем, може да ги намерите
физическия магазин на Янтра Фишинг и онлайн на yantrafishing.bg с промокод FLOT5. за 5% отстъпка. Айде, чао от Чао. нас!